Пускай аз записваме, че дяди диду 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 диду. Айде, тати ди. Тати ди, сега ще ва напука. Само да сте умрели, само да сте умрели. Идвам с вилицата да ва попвам. Умирай! Ви сега в една стая ли сте двамата? Аз знам, тъмно ми. Защо аз съм висок? Аз съм бебе! Аз ще да увистам. Защо бе? Казва се бебе 2.0, ние сме като такива. С баркодове сме. Ай, това някакъв! Ела така бе! Бягай, кой сте? Как сте кварам? Бягай! Как си играе бе? Кой е татито е? Аз! Диги! Аз съм! Свиря да йоника! Чакай, какво се едно впечатлично нещо? Как да ти дам да ядеш бе? Мила моя ма, мо... Влизай в клошарата бе! Влизай тук! Чакай, имам мисия, на мисия съм в... Кой е това? Кой е това? Виза ти, кой номер бебе си бе? Аз съм... Двамата сме бебета само, ой... Аз те гасям! А, мой да ти чам! Леле, мале, кой от двамата са шапка? Аз съм за шапката, май. Нещо, аз. Как да се видя отвън, как изгледам? О, намерих хапчета. Не, не, ей, друг! Ей, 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 къш, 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 къш! О, хапченца, о! Ти какво има? Аааа! Плазмата! Какво е ти, бе? А, къде е това, бе? Търся едно специфично нещо, човек. Свърши като опит, бе! Аре, бегай от мене, бе, шаба, бе! Напусни! Върви преди, бе, аз съм добър, беби. Няма да те пусна! Ай, червей такъв! Кой е от така? Кой е той тук вътре е от... Какво намери? Това дете я търся, нали? И сядох някакви топки, човек. Къде? Ай! Това е дилдото на жената ти ли има? Фак! Не, какви са тия спринцовки? Какви са тия? Дай ми го! Дай ми го! То сме взе дилдото. На шахта. Ууу! Къде паднах? О, пожарогасител! Пожарогасител! Аз съм на някаква радка. Къде си? Ю грапа... Защо лампата? А, това е картина. Къде сте бе? Спих пелената. А, ще ви изпия главата след малко. Пожарогасител. Чувам да се въртя в печката в планета. О, хапчета! Махай се от тука! Лошо бебе! Ном-ном-ном-ном, батерия, ном-ном-ном-ном. А, къш-къш-къш, как да си останеш нещото? Ай, ето. Дай то, пожарогасител бе! Ай, ти пожарогасител бе! Аре, да, аре, да, аре, да. Искам да хапна тука лайна. Спри се те от душата, тъпо бебе! Аре, да. Много вкусна хартията! Ляди ди да! Ади мама намериш къде съм, сега ще съм. Аре бе, как се затвърта врата? Кой влезе в кине? Кой? What? Не бе, не! Излиза така! О, пелена, виждам пелена! Пелена, бе! Защо се тровиш бе? Аз съм най-умиращото бебе от всички бебета. Ааа, ще умрях! Ууу, се впусна тук вътре! Ууу, бягай, татко! Не! Там съм, умрях! Не, не! Ще те измия! Снего бе! Ето! Тере-ре-ре! Чакай, остави! Умирам! Помогни! Ето да! Напърза помощ! Умирам! Фак! Няма да че... Умрях. Ааа, baby wins fuck my life. Там! Стартинг е 3, 2, 1, сега ще ви излекувам! Ааа! Ще излекуваш ти! Аз дадето! Шадо ли е лав в пълнята, ти покажа едно нещо сега. Това е малко за големи бебета. Дай, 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 дай! Това прави кешта! Ай, ти какво правиш тук, махи се? Не, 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 не! Дай дилдото! Дай дилдото! Дай дилдото насам! Аре бе, Шадо ли? Е, ти имаш цаки, аз към цаки. Как не знаеш? Що, как ли ти? Дай насам да играме. А това не е за малки лица, бе! Защо колената са ти на раменете? Чакай! Ела! Колко е голямо! О, я вижу какво има! И подскача! Не, не парай! Дай ми го! Дай ми го! Как сте бител? Дякай. Взял шкафчето. Аз се задуш. Как се пускаха нещата? Аз съм шкафа. Искам аз да влява шкафа, как влезе? Ела! Оп! Къде съм? Взял в шахтата. Чакай. Чакай, къде от... Къде съм аз? Как да атакуваме? Пожарогасителя е за мене. Там горе ми е Белина и спия. Чакай. Не, къде от тези? Аз съм пробвал. Дай, пръскай, пръскай, пръскай. Не знам как. Пръскай ме! А, давай! О, get fucking Shrek! Давай, давай! Капи ме! Де си е? Давай, капи, капи, хеване! Go! Умираш! Кай да го махна, да не си играй с него, е! Вляли поне малко, дай да влем в печката, ела! Ела, ела, бързо, бързо, бързо! Не! Не, дай, влизай! Влизай, давай! На горния рафт съм, пусни ми таковата. Пусни го! Аха. Пека се! Такова, бебе на грил. Май не се напечем. Дидо! Не свети релта, на то си ми спра печката, е гадняр. Аз... Ще има да излязам поне, бе. Пак? И сега ще ти кажа... А, вилица! Дай ми я! Дай, пръскай! Игра си в теле, няма батерии. Помаш, как се опускаш ето и, бе?
Къде има... Топки! Топки! Ям! Ям топки! Ай! Нещо ми заби играта, помож! Тез батерей, трябва да ги махна, помож! Не, не имаш батерейте! О, те са вкусни тушиби! Вкусни тушиби! Някой май ме забрави! А, пиша в играта, не искам да пиша. Тук какво има? Защо е толкова шарено? Какво ми даваш? Дай нищо стига. Е, излякова ма гаднер. Дай, много ясно. Чай да изпека тук манджа. О, изядох сурово месо. Не бе! Чай ще го изпека, бе, не го яжа, бе. На, яш, ето банан. Шадоле, къде отиде, бе? Чакай. Умираш ли, Шадоле? Как да изпека тъпата пържова, бе? Не знам, дай, дай, изям, аз ще кажа. Аз съм Олму Стрип. О, искам да вляда в барбекюто, може ли? Чакайте. О, подай син, толкова е готин! Помаш, аха. Чек! Аре! Аз става, мое тъмче! Отвори барбекюто, бе! Не! Ай, тире, не! Как? Аре! Що скоро следо? Сине, сине, едно дръж се, сине, не умирай! Ще умир. Ще бъда като във фритюрник. Отвори себе тъпо нещо. А, басейн! Не, Let's go, swim! Сам влязам вътре, човек. Айде, I'm rip. Поцеля. It's something. Ама пак съм аз май такъв, е. Не, чакай. Не струва, ме. Аз съм. А, я съм тати. Яс. Ооо, Дидо, ще те оправиме, синко! Ще те оправиме, сине! Остави, остави, остави. Остави. И какво стана като победя? Каза ли ти нещо? Давай, каза ми, Дидо, ти е номер едно. Що се самоубия? Тик, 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 тик. Не бе, не дей. Номер едно, дома татко сега няма има спасити. Гледайте какви сте слави, 100%. Къде отиде бебето? А, не знам, къде отиде бебето. Опа, защо пише в играта? Как да го съмам? О, вкусно, вкусно, вкусно. Вземи му го, бе! Хемане, не си играй с дивто, че го намери! Какво яде този? Този яде нещо! О, белина! Кажи го на... Къд... О, сампун! О, нощи! Набив с дилдото, къде си, бе? А, той е вълкова, бе? Тос! О, боже! Дарила тока! Защото... Вие сте един път, после съм аз един път. Виж, тото се твърде слаби, Ива, пускай да едно. Ко става, бебчета? Ко правиш, бе? Разкари си колената от... А, да бе, хемане, другири се нещо. Давай, ти отивам да правим, не става бързо, бебе сълце. А, изгубени, давай, хемане! Влизай в шахтите. Ню-ню-ню-ню-ню. Жигове, а мах се... Ню-ню-ню-ню-ню. Влизай в шахтите, така не знае къде си. Чакай, чакай, аз си спека. Това тук е белина, само да ти кажа. Която тук... Не! Много вкусна белина. Да се вижда една велица, просто питаме и те от любопитството. А там нещо мърда! Чакай! А то стига да се дави! Тате! Давя се! Сине! Идвам! Късно е! Ай, бери! Дах ли са? Давай, хемаре! Давай! Чек, един път като бащата, така че съм най-добре на света. Така, пак сме! Ти взимаш белината, аз взимам ножовете. Къде е белината? Е, в шкафчетата. В кои шкафчета? Е, във всичките има. О боже, ето ти белина, къде да я сложа? Еми, някъде, дето няма да я стигне. Къде няма да я стигнеш, бе? А, къде съм аз? А, къде съм аз? На дървото! Е, то се побърка. А, много хапчета има тук, кой държи толкова хапчета от тях, бе? А, просто и тук ще го оставя. Това е сурово. Ако го намериш, му дай портокал, той обича. Аз ли, бе, не? Намери ли го? Не! Намери го. А, не си прибрал белината, бе. Как прибрах? И тук има бъл... Да, са! Е, това не е, това е такова. Е, това е шамо. Дави се! Дави се! А, гръпнах някакъв съм. Дави ли се? Дай, поне съм, поне съм. Ама, отвори вратата! Къде го е? Няма го. Къде е? Не тук, бе, що лъжи? Лъжи ли? Как да изляза от басейна? Как мълчи, не съм важда. Разкари това в коша. Аз не знам как да го пусна ти. Върхи се от мене. Ей, тук има белина, дай да я скрим някъде. Намери бебето, остави белината!
Абе, това като скрим всички неща, дето му се убиш, тях нека си е скрит, той. Сега ще видите ми какво става така. О, кой е тази пелена така? Кой забрави тази пелена? О, Блич! А, той е бил в кошчето, е. А, да, бе, доли! В кошчето? Ай, имаш свеж. Чакай, да имаш свеж. О, взех да полюявявам. Къде? Дай го нещо, храна! Е, тук има вилици, земи едната вилица. Да, скоро сега да го нарежам. Не, не, махни ги, да ни такова. Какво става така, приятели, аз умирам, всичко е лилаво. Е, вратата е отворена, къде си, бе? Ай, му, грешник. Всичко е лилаво. Къде си? Човек, къде толкова ли сме зле, бе, едно бебе не мога да намери. Не дей, не дей. Абе, той има у камери тука, бе, хеване. Какво има? Камера. А, я го гледай, гледай го. Е, гледай го, той го няма там. Брадър. А, къде, бе? Къде мога да се изям тука, бе? Още малко и умирам, бе. Още малко и умирам. О, чорап, искаш чорап. Дилдото е тук, значи не се свърта кола с дилдото. Къде е Дидоди? Крие се зад някой диван. Някой влиза в кухнята, друг отива, другът е. Къде е? Хова, е, някой върви по кола. Ето го. Къде, бе? Няма, бе. А, аз почти умрях. Аааа, къде са, ето ме, тука са, бе, аааа! Къде, бе? Ето го! Тук е заред, дай му портокол! Не, нямам! Не! Умрях! Чакай, бе, чакай да ме спаса на път, бе. Аре, бе. Дай, спринт! Къде, бе? Ко прави ти, бе? Трябва да има винаги портокал под ръката, портокал е в него истината. Аааа, точно не съм белината. Защо си такова? Защо твъркваш толкова жестоко? Тай. Е, тук има... Да изядем ти мухала. Не, какъв мухала е? То няма мухала тук. Нафталина. Намери нафталина. Тук няма нищо, е. А, намерих тайната, стоя, чуй. Заклещих се. Какво е тука? О, нищо, изчезвай. Къде от... А! Кой ти място? Не знам, че има нещо да мови. Аз? А, кола! А! Кома тука? Чало, къде си, бе? Тихо! Аз ще оцеля само Хевано, бе. Той ще... Опа, газолин, чакай. Мога да са. Е, аз обичам, дай да си пина. Аз знам, че обичам, да те го скрих. Крец. Ооо, red paint water, blue paint, мале. А, не, бе! Облаш! Уху! Ааа! Хайде да видим тук какво има. Тра-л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 а-
Как да лапна спуха? Иска да лапна спуха. Сериозно иска да лапна спуха? Да бе, обичам да лапа маску си. После защо Кеман с няма приятелка? Абе, то спък като тебе бе. Аз съм бебе на грил! Как още си жив? Умрях. Е, трябва да оцелее другото лапи, бе. Виж фурната! Готов съм. Виж! Ама и спецница! Нещо бълбука, бе. Оооо, бак! Брат ти бълбука, той бълбука! Пи! О, yes, motherfuck! Дай контакта, дай! Го прави же! Не е батерия, тук имаш някъде. Давай! Залези! Не са хапчета! Няма хапчета, човек, за мен. Ето ги! Ще изям ключа, изядох го край! Бързо! Край! Къде избяга? Контакта! До тебе! Давай, ключвай! Как? Не знам! Бейби Уинс! Поне един път бащата ме спаси и той е горд с това! И до следващия път, когато аз ще ги бия.